Здравейте на всички, казвам се Калина, на 30 години съм, от град Варна. Преди няколко дни претърпях операция стомашен ръкав и отстраняване на левият яйчник при доктор Хасан. Като цяло винаги съм страдала от наднормено тегло, била съм доста пълно дете, опитвала съм през всичките тези години да сваля килограмите с диета, с спорт, с фитнес, но резултатът винаги е бил един и същ, сваляне на килограмите и след това те се връщат двойно и тройно. Свързах се с Джави, тя е един прекрасен човек, говорихме по телефона, разбрахме се за дата и в тази болница няма никакви дренажи, няма никакви силни болки, както е при повечето клиники. Буквално след няколко часа ти вдигат на крака, можеш да се разхождаш, да се движиш. Нямах абсолютно никакви проблеми. Ето днес вече трети ден от операцията, движа се спокойно, вървя си, разхождам се. Професора мога да кажа, че той е невероятен човек, невероятен професионалист. Вдъхна ми голям кураж и увереност, че мога да се справя, въпреки че страха ми наистина беше много голям. За Джави вече казах, че тя е невероятна, помага на всички, тя е като наша майка, с нея всичко е сигурно, няма да имате никакви притеснения, тя ще бъде винаги до вас, за тези, които се подложат. Могат да бъдат напълно спокойни, че са в едни сигурни ръце. За болницата прекрасна, дори повече от хотел, за придружителите е помислено, за близките, за пациента. Всичко е прекрасно. Искам да благодаря на целия екип, че ми дадаха тази възможност да променя живота си, да имам мечтаното тяло.